Здравейте, уважаеми зрители! Здравейте, любители кулинари! Петък е и вие гледате поредното издание на кулинарното предаване «Какво да вечеряме». Екипът ни е на гости в ресторант Градина Булжур. До мен е майстор-готвача Тодорка Михова. Да видим каква кулинарна изненада ни е приготвила днес. Здравей! Здравейте! Радвам се да те видя на гости в кулинарното ни предаване. Доколкото виждам продуктите на масата, предполагам, че днес ще приготвяме десерт. Да, десерт. Права съм, нали? Да, какъв е десертът, с който ще изненадим зрителите? Десертът е с праскови. Чудесно, това е един плод, който в момента се открива спокойно на пазара. Сладкиш с праскови, логично е най-напред да ни трябват, предполагам, праскови, килограм или колко? Да, един килограм праскови. Добре, другите продукти какви са? Две яйца, една чаша брашно, една чаша мляко, щипка сол, сода за хляб и бакбур и половинка масло. И захар, предполагам. И захарта. Да. Това са продуктите за тестото, за нашия сладкиш с праскови. Друго какво? Доколкото виждам, тук има още масло, ще карамелизираме ли? Да, захарта, маслото и най-накрая слагаме сметаната. Всъщност това са продуктите за карамела, десерт, който ще ни трябва за този вкусен летен десерт, който ще приготвяме заедно с теб днес. Да. Добре, десертите се изискват повече време да се приготвят, нали така, отколкото една бърза повече Гозба. Трябва да им отделим повече време повече в кухнята. Но преди да те пусна да отидеш там и да започнеш да приготвяш този десерт, нека да кажем какво ще се случи там горе-долу, каква е последователността на приготвянето му, с какво ще започнем. Ми ще започнем с прасковите, ще ги нарежем, ще ги сложим отдолу в тавичката. Всъщност ние ще ги приготвим, но аз мисля, че на дъното трябва да поставим карамелизираната захар, която ще приготвим, или карамела? Първо отдолу и след това сместа ще сложим. Значи карамелизираме въпросната смес, за която говорихме, с захар, половината масло и сметаната, готварската сметана. Да, сметана. Слагаме на дъното, нареждаме парченцата нарязани от прасковите. Да, и след това тестото. И заливаме с тестото отгоре, след което внимателно печем във фурната. За колко време? 20 минути. 20-30 минути, може би, защото това пък и плод, той ще се отпусне и сокче. Ами чакай ни доста време в кухнята, ако искаш да не губим повече време, да тръгваме натам. Да, ще тръгваме. Отиваме да приготвим един вкусен летен десерт. Елате и вие с нас. Thank you.
Уважаеми зрители, нашия сладкиш с праскови вече е изпечен, готов и сервиран на масата. Това, което мога със сигурност да кажа, че се разнася от него прекрасен аромат. Какъв е вкуса му, ще установя малко по-късно. Тодорке, какво можем да добавим към казаното вече? Може да прибавим ананаса. Тоест, вместо праскови. Вместо праскови, същия сладкиш, да, същите продукти. Ананас. Можем да направим с ананас. Чудесен десерт за края на вечерята или за едно следобедно кафе в учебните дни. Кафе. Точно така. И освен кафе, може без алкохолно сокче. Може сокче. Кой какво обича? Точно така. Няма къде да се сбърка, да се спикра и печката, да се внимава. Около карамелизирането трябва да бъдем внимателни, да не преборим захарта. И повече съвети нямаме, нали така? Не, нямаме. Добре, благодаря ти. Чудесно предложение за десерт и за занимания в почивните дни, ако някой иска да приготви нещо вкусно за хората от дома. Благодаря ти още един път. Ви, уважаеми зрители, ако тази рецепта за сладкиш с праскови ви е харесала, а отсъства от вашия кулинарен тефтер, вземете Листи Химикал и запишете сега. Сладкиш с праскови. Необходими продукти. 1 кг праскови. За тестото 2 яйца, 1 чайна чаша захар, 100 мл прясно млеко, половин масло, 2 чайни чаши брашно, 1 бак пулвер, щипка сол и сода за хляб. За карамелената смес 1 чайна чаша захар, половин масло, 150 г заквасена сметана. Начин на приготвяне. Карамелизираме захарта, след което прибавяме половин масло и заквасената сметана. Бъркаме до получаване на хомогенна смес. На дъното на тавичката изсипваме карамелената смес. Върху нея нареждаме нарязаните на резенчета праскови. Приготвяме тестото от гореизброените продукти и го изсипваме върху прасковите. Печем в предварително загрята фурна за 20-30 минути. Оставяме го да поистине за около 5 минути, след което обръщаме готовия сладкиш в десертната чиния. Уважаеми зрители, в днешното издание на кулинарното ни предаване «Какво да вечеряме» решихме да ви предложим рецепта за вкусен десерт. Десерт с праскови. А рецептата е на майстор-готвача Теодорка Михова. И тя приготви тази вкусотия за вас и за нас тук в ресторант Градина Бонжур. Ако вече сте наясно какво ще приготвяте за вечеря в петък или сте планирали каква да бъде вечерята в събота или неделя и е останало само да измислите какъв ще бъде десерта, ето го, идва на време нашето вкусно предложение. Не са много продуктите, всъщност ако решите да го приготвяте, ще си ги набавите и малко повече време в кухнята, около 30 минути изисква печенето на сладкиша. Както вече Тодорка спомена, можете да го направите вместо с праскови, с ананас. Сигурни сме, че резултатът ще бъде точно толкова вкусен. И това е за днес, уважаеми зрители. Много се надяваме, че сме успели да ви бъдем полезни и ви е било приятно с нас. Дано да е така. Пожелаваме ви приятни занимания в кухнята и до следващия петък!